Не чакайте учителят да ви потърси. Питайте периодично. Как се справя моето дете през последните седмици? В кои дейности се включва най-активно? Това предотвратява ситуация, в която чувате само лоши новини. Редовната информация ви дава по-пълна картина и ви помага да мотивирате детето у дома. Поискайте обратна връзка и за положителното. Попитайте за силните страни. В кои предмети виждате най-голям напредък? Как се държи с другарчетата? Това насърчава учителя да споделя и успехите, а не само трудностите. Възползвайте се от официалните канали, приемни часове, електронен дневник, индивидуални срещи. Така показвате ангажираност и изграждате доверие. Когато общувате редовно и за хубавото, и за предизвикателното, вие и учителят ставате партньори. Детето печели най-много, защото усеща подкрепа и у дома, и в училище. Не чакайте само проблеми, питайте как вървят нещата. Радвайте се на добрите новини и работете заедно по трудностите.